съм го давал храна. Така е, нали? Давал си ми, аз съм те черпял. Така е, нали? Давал си ми, аз съм те черпял. Черпал ме, да, той имаше навика. Телефонът ти пищи. Като мога... Казате спри звука. Телефонирва ли някой? Малко съобразително. Ми забрави, какво направим? Какво да направиш? Оператор не знае какво да направи с личния си телефон, когато е в джоба. Добре, да. Ако не знаеш какво да направиш, да ти кажа. Добре, да се карате някого. Добре, да се карате някого. Добре, да се карате някого. Да, Къде се докарахме? Хората да ни успокояват и разтърват. ми ти си такъв скандалджия. Ти си такъв скандалджия. Лошо, Седларов, лошо. Не е хубаво това, знаеш. Ти си такъв скандалджия. Скандалджия съм с небрежните хора.